да поговорим надълго и на широко, но без да бъдем досадни, за онази част, която е мотора на един уебсайт, неговото задвижване. Това е уеб програмирането. Уеб програмирането, когато става въпрос, нали, за сайт, който все пак е някакъв тривиален, примерно каталог, магазин или дори чисто рекламен сайт или нещо притежава, примерно форум, често задаваме въпроси, т.е. си имаме обратна връзка с клиента. Да изборим основните модули, които се ползват в един сайт, за да придадат интерактивност или за да звучи той сериозно, или за да просто да си свърши работата. Значи ние казваме Content Management System или на български управление на съдържанието. Тази система може да поддържа само едно меню и гладки текстове с картинки зад него. Ако имаме добре построен, прилично вграден редактор, който прилича на примерно на Microsoft Word, ние можем да менажираме вече и таблици, да правим някакво шахматно разположение на картинки, да остиляваме текста, болт, италик и така нататък. Но това е Content Management система. От тук нататък ми се струва важно, на мен ми се струва важно да ви разкажа за някои от по-специфичните модули. Част от тях може да ви се сторят тривиални. Значи възможно е да имаме компонент новини, чийто модул на първа страница да извежда последните 5. Да не говорим, че това е супер важно, примерно за търсещите системи. Те просто обичат на всяко следващо минаване на търсачката да видят някакъв нов контент на първа страница, като може да бъдат вашите последни 5 новини, могат да бъдат последните бестселърс, стоки, които имате в магазина. Друг интересен модул е фотогалерията. Тя може да има най-различен интерфейс, по най-различен начин да се разгръща снимковия материал. Хубаво е галерията, самия модул да има начин, по който самите снимки да бъдат категоризирани. И подкатегории също не е лошо да има, защото някоя фирма, която прави интересни пиар събития, иска да ги колекционира на своя сайт, цел да ги покаже на своите клиенти, има повод да менажира сериозна галерия. Там нататък често се налага да покажем своето портфолио, когато сме примерно в сферата на услугите или примерно именно веб дизайнерска фирма или диджитал маркетинг агенция или чиста интернет рекламна агенция или класическата рекламна агенция. След това преминаваме на често задаваните въпроси. Това също е интересен компонент, който също може да има модул за извеждане на последни 5 или по някакъв критерий въпроси на хомпейдж. Често задаваните въпроси може да бъде отворена рубрика, ние така я наричаме условно. Т.е. може след логин вътре в сайта хората да зададат въпроси и някакси в реално време с известно забавяне всъщност да им се отговаря на въпросите. Всъщност компонента може да даде избор директно на имейла на човек да отговориш, а в другия случай да го публикуваш в полза на останалите потребители да изчитат въпрос-отговор по дадена тема. Някои от фирмите с корпоративно излъчване по-големи или по-сериозни, често поръчват модула за работа, т.е. за вакантни позиции, които може да бъде с най-различна степен на сложност. Да споменем и абонамента за новини, нюзлетър, който позволява, според нас всъщност той е един от добрите маркетинг инструменти в интернет. Той ти позволява дори да изколекционираш от някъде, от интернет, да поръчаш, да закупиш база данни с имейли на твоята вашата целева група. Тази целева група ти я бомбардира с едни имейли на някаква тема, но си защитен, това не е спам, защото нюзлетъра, самия модул, самия компонент, ти позволява да вкараш след самия текст, който искаш да представиш на своите потребители. Отдолу остава линка, ако темата не ви интересува или ние ви притеснихме, кликнете тук и се разабонирайте. Нали? Това те предпазва, това не се приема за спам.